Приключенията на хитър Петър. Питам рибата. Селският кръчмар докарал в дюкяна си риба за продан. Рибата не била прясна, а вмирисана. Кръчмарят я купил ефтино и си правил сметка да я продаде скъпо на простите селяни, та на бърза ръка да спечели много пари. Наистина, както очаквал безсъвестният лаком търговец, веднага покрай тезгяха се трупнали всички селяни, които били в кръчмата, и всеки започнал да бърка в кесията си да си купи риба. И хитър Петър бил там, но той отдалече подушил лошия дъх на развалена риба. Разбрал нечестната сметка на лукавия кръчмар и си казал: Риба без вода и кръчмар без лъжа не може да живей. Но и който става овца, вълкът го изяжда. Нашият хитрец взел една риба и започнал да я поднася ту към устата си, ту към едното си ухо. Петре, какво правиш? Запитали го приятелите му. Питам рибата какви новини има в морето. Какво ти казва? Засмели се селяните. Какво ли? Каза ми, че новините й били много стари, защото преди повече от седмица била излязла от водата. Селяните разбрали каква е работата. Прибрали кесиите и се разотишли. Край.